вечер. Приказката на Мария и на Гоша. На реклам струн оператор. Ще поздравя първия кавалер, който покани своята дама тук на сцената. Първия ще пея за него. Ето го идва. Айде, мъже. Момичета, заповядвайте на мъжете. Да ги канете. На Мария и на Гошо. Секунда, време, я нашли.
сега младежинец има думата. Добре. Иска да поздрави специално. Искам да поздравя специално Салим, скъп мой приятел, шефа Леджелян, с неговата маса дом. Специален поздрав за Салим груп, за всичките приятели от Франция. Много съжалявам, че ги няма тук. Много ми се искаше да са тук. Какво да направим? После като ти Франца, са напим бойно, брат. Извинявам, брат. Добре, добре. За цялата френска компания, която ви чека. Песента, ти си златен банкомат. Най-глута песен, Вала. Цяло за моя банкомат. О, работа е много сериозна. Френски банкомат. От Франция, момчета, специално. Айде, ла.
Господи, колко много ви търсих, колко много ви търсих, колко много свирите. Плотите иска да продължава, така ли? Не. Добре. Нашите гости имат време за снимки и своя време да сервираме вечерята, така че е хубаво да им свириме.
Иди да благодаруваме специално за гетата, наистина специално. И за видата сестра. За живи и здрави, благодаруваме Крекиша. Красицата избягала си върна. Не може да се бе краси. Така, заповядайте пред тога, защото започваме с районното на красицата, младото смейство. Айде, младото смейство също, ложат своите красици отпред. Thank you.
забравим за какво сме тук. За да дадем подарък сте на младото семейство, но като най-големия, най-скъпоценният гостенин, кръстника, най-скъпоценната гостника, кръстницата, те ще дадат своите подаръци и ние трябва да им се радваме и да очакваме тях. С цялото сърце да видим какво са приготвили на младоженците. Кръстник, годешките пръстени, сладбените пръстени. Хълките, браво, браво, браво. Искам да кажа, че много рядко се случва на хора, които могат да сложат кана булка. За мен е чест да я връча на Мария и на Гошо. Тъй като Гошо го познавам от дълги години и много го уважавам. Той ми е като брат. Но проблема е друг, че кана да сложиш на момиче, което да бъде с твоя брат, трябва да й се довериш. Аз се доверих и благодаря, че ми позволява да изложа тази халка. И съм благодарен, че ми позволяват да бъда част от тяхния живот. Кажи хубавице, кръснице. О, кръснице по 200 ги вади. Добре? Цяло ветрило, 1000 евро по 200. Ветрило, ветрило. И 50 евро за горчи вода, кръсницата. Браво, кръсника дава още 20. Горчиво! Горчиво! 20 евро! Продължение! Горчиво! Браво! Браво! Сега сестрата Елена да заповяда тук. Сестричката на младоженица Елена, да се запознаем с нея. Да, първо родителите, наистина. Първо родителите трябва да дойдат. Браво!
Може да покане певеца Дашко? Певеца Дашко? Къде са родителите? Младоженеца. Колеги, душ! За родителите на младоженеца! Добре дошли на сцената пред вашите деца. Още веднъж добре дошли на всички. Благодаря ви, че уважихте младите. Тези пари ги дарявам на младите. От бащата, майката и сина на младоженците. Да са живи и здрави! 800 мил. Мила мамо, мила мамо, мамо! Давам микрофона на теб, ти да ги поздравиш също. Благодаря на всички. Много се радвам, че на уважих ти. Нямам думи. Благодаря ви. Браво. Сега ще покарим майката на Булката. Заповядай, мамче. Майката на Булката, самичка, 700 евро е приготвила. Браво. И от двамата братя специално. От двамата братя и от майката на Булката 700 евро. Браво! От Гърция! Парите са от Гърция са правени. Сертаки! Еле! Добре, Лели и Войчовци да заповядат на сцената при нас. Ами я да си изпратиш чова да е тук, уважаваш ли го, не го ли уважаваш, как се уважаваме, колко се уважаваме. Да го уважаме пак, младо жена, за мен той нещо уважава по-занапред. Да не стоиш пред теб, както кажеш. Няма значение, знаеш. Благодаря. Ти не ги познаеш хората и... Аз искам такъв кръстник на моята сватба, но нямаше и кръстницата. Добре. Не знам колко си му Чичо, Вуйчо, Стринка, Леля, ама... И аз си изпразни жопа. Колкото имаш идея да трепериш. Идея да трепериш... Аз не мога да боря, ти ще кажеш. Чето се дебава, няма полица. Чуки, а по-друга. 400 евро! Много добре! Супер е! Не е на рада социално слаб, но 400 евро има за гошко. Ай, кажи, не са ли обичали? Да са живи, здрави! Айде да видим. Хубаво! Те нека да са живи, здрави, ами поиграй малко да видим, можеш ли? Айде да поиграеш малко. Thank you.
Винаги така да се обажаваме, благодаря на тебе. По една бомбонка, ако искаш да си вземеш така подаръче, си пак. Нали? Живи здрави на си. Леля Валя, ако обича да заповяда тук да обажим младоженците, което и нещо, че аз не виждам. А, Юрганче, да ни изтива! Бошки, ама ти съм мислиш за тяга, да, бе! Ате, ате! Ще топли ли дост Юрган? Я ме кажи, че да го покажем, ще се топли ли, няма ли да топли? Как ще го оставя? Дай да го видим тук, бе! Добре, както кажеш, ще топли. Добре. Какво било, какво било? 500! А така, виж как се чува! Жива и здрава да си! Щастлива този! Гост, Гошко, да знаеш, че там, леле, а так, погай, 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 там. А така, може да си социално и ти слава, ама в Белгия парички има. Жива и здрава да си, до година пак да дадиш. На нова година ще чакаме. Сега, с кой искаш да тълка поздрави сега? Това не може да дадеш след такъв парички органчи, той да ви да мислят да ни изчинат. Кога да поздравим сега, обади? Да няма такова кота, я кажи, ко сакаш за душичката? Ама какъв да е? Ама кючетите много ме пулка, я кажи къв кючек да е? Да се друцаш? Я да се раздруцам и мамо. Кой трябва да уважава? Те всички са да уважили, ама по принцип сестрите ли да предвиждат? Айде, зеленчето, тъй като тя е... А, тя се скрила! Мъж, мъже и виждаме, мъже и тук, бе! А, ленчето е... Добре, айде прискочим другата сестра тога! Кой ще каже? Милени макар... Миленчо, айде Миленчо! И Дора! Ето тук тук, до мене, до мене, до мене, ете, до мене! Дърни сега! Аз като такушкам те, дали ще е това, но ще го дължи? Имам наша въпрос, не знам колко... Вижте, колкото повече ти живи, не е важно колко е пълен. Важното е колко повече ти живи. Важното, че хвата ти се е добре. А, ми дай вади тогава да видим, колко го обичаш, колко го уважава сега нашия човек. Ох, зелено, зелено, мале, зелено! А, така, зелено, зелено... 800 евро! От баджанака! Зетя, зетя! Четка, деца каза.
Ето и моя любим братче. Това е Иво. Иво Еленчко. Без реклама, но ги уважава. Я да им за колко върнаш пъти, брат. Аз сега ще ги припомня, не съм представя, ще кажа къде са под манята, да си сам. Кажи, кой ще дариш? Няма кутията, чака без банкомати, без социално слаби. Такива работи да си ги нямаме. То социала затвори, Ленче, няма да ме лъжиш. Социала затвори, той е на доп. На доп е човека и си получава твърдо паричките. Аз ще ги броим, добре. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 650, 700, оча се спочи човека, 750, 800 евро. Въба, баба, ти бая. Ама и 50 евро за горчо, ти ще искаш да задрусаш малко само. Айди да видим, тя можеш си. 800 евро и 50 евро за горчо. Не, аз по принцип такива работи не разбирам, ама кутийката, кутийката ще каже года, как ще ги приберем. Да. А, горчува за кръсниците. Много благодаря. Браво, малко беше. Ай, за цюмка, че от тук започна, не знаеш? Значи третата сестра, която се прави на гугутка, е там в огъла, я да я коша дари със следя. Не, такива банкомати, такива работи си ги няма. Работиш, бате, кредит, че тегли, кола нова си купи, богато дете си. Няма да се лъжим. Трусай крушата, трусай крушата, трусай крушата. А така, здраво путманенци, само червино. Какви стои ера, враче? Ова е труса, ова те. Стои евро да рявам тука за... За... А, не фе, малка била дупката, стои евро. Тя малката ще помогне, ти само давай. Стои евро, казах ми веднъж. А, който плаща, пуска музиката. Я обади. Дядото и бабата да се подрусат, да завъртят те едно кучече. Я обади какво обича бабата. Да сложим и станах много песни. 400. 400 евро до тука от зетя и най-малката сестра на Гошко. Казва се Болка Иля.
Кой да иде оватка? Кой е той? Консерватели, не лъжи тебе. Стай да обурсаме още малко някой лев, ваде, е, да знаеш, две деца ги, че едно дете имат, още едно чакат. А, добре, както кажеш, жив и здрав да си, благодаря, че присъства. Благодаря, че да уважи, жив и здрав да си, бъде. Тетко дойде женка му Майя и я да ви са с големия чичо, кой ще даде? Голямото предмоли, звади много дъртоти, опа, 100 евро. 100 евро веднъж имаме да сме за младоженците. Едно поздравче. Цяло поздравче 100 евро за Маричето. Чие беше това момиче? Поздравчето. Ако обичате. Да се поразкършим, да се казва. Чи беше това момиче? Кутиката, я да им са, кого още ще измъкнем от тук? Още 100 евро! Е, са по 100 евро, вате, а ти си очи човек. Едно горчило с кръсниците. Нямаш грижи, вате, и за 50 цента ще го направя. Нямаш грижи винаги. Още 100 евро, бе! Едно горчило за мужен става 300! Хайде, искам да видя! А дега! Още 100 евро извадихме! Поздрав за всички гости, присъстващи тук на общо 400 стара! Живи и здрави да сте!
страчена на булката. Той къде ми? Ко ще измъкнем от човечеца? Курката душичка. Un di taco noche. Un di taco, c'è taco. Ci faccio ma taco. Prima. Аз малко съм взесен с този език, но опитвам се. А, сега, шефа казва. Искам. О, Зелено и тук има Зелено. Искам. Опа, на себе има нещо. Дамата на Тако иска да го изтрожи своя запрок и каза Сашо Диков, ако може да го изтраляка и тук на...
не го изпопадме, щом си искаш и вече га попва. Ако може сега някой друг братчета, ако се намира тук из района. А да ходя при нея, що е, само жени командват тук, мъже няма ли бе? И аз съм те, ама за прага лут. Кажи си, души са. 200 евро от братовчетките и братовчета и братовчетката. 100, виднъж, 60, аз ги броя. А, падна ли? 60 виждам аз. 160 и още 40, 200. 200 от братовчетите на мен. Живи и здрави да сте, благодаря ви. Искате ли нещо така нашинско? Да го... Нашто ли? От нашто да е, да от нашто. Как ви нам кумшията ти?
Комшия не закри, комшия, ела тука. Комшия, ела тука, комшия. Само комшиката няма пръщаш. Бабата работите, социално слаби не сте. Вярно, че сте инвалид. Ни куцай, ни куцай. Ни куцай. Добре, шо? Я да видим сега. Колко ще го уважаваш и колко не го уважаваш? Кошко. Кошко убавеца. 50 евро един път. И е влязла, изгоря. Още 50 евро, стана 100. Не, пусни, пусни там вътре, пусни. Аля, 100 евро. 100 евро от моите кумши. Живи и здрави да сте. Благодаря ви. На всички гости, добре дошли в посещението или забавата на приятеля ми Гошо. Искам да им пожела много, най-първо искам да им пожела здраве. Здраве и късмет в живота. Те си имат вече едно дете и второто им дете е на път. Пожелавам и на двете им деца да са живи и здрави и да им радват много, много. Еми нека, ако Бог е решил, нека още две да имате. Аз сега да обадим бацали, куша обадим ще. Ето и като приятел. От пръчетката и салито 50 и само погрися. 100. 150. 200 евро за безработен е пушка! Ето е, о, че извали ми още! Някакви допълнителни парички има от Рена и Деко. 50, 20, 70, 90, 110, 130, 140, 150 евро от Рена и Деко. Плюс... От Рена и Деко и Сали и братовчетката Ело Горчо. Давай, бате, ти си, сега ти са и паднал. Целувай! Още горчиво! Горчиво! Целувай! А така, живи и здрави да сте. Валя, тя бума някога не
съм бясал още никъде. Само по гора ви те обикаля. Богатичка е, не че да не е богатичка. Я да ви сега, тъй като ми балдъцка на тепца прада батовчетка, я да ви с кошта излъжи. Окей, добър вечер на всичките. Съжалявам, малко съм прекракнала. Нямам глас, всъщност съм малко болна. Окей, първо искам да пожелая на младите младоженци много здраве и щастие. Още много деца да имат време да ги правят, тия деца. С любов обаче, с любов, не с алкохол. Окей, дручет, първо от лелята ми да имам един юрган. Окей. Значи искаме да споменеме, че това юрганче, което го носиме тук, пак топличко с розички, значи няма да изтивате 100%. Въпреки че сте във Франция, няма да изтивате, обаче това юрганче е от моята бабичка. Значи баба ми мисли за тебе. Все пак сте родни. Имаме един път 50 евро, още 50, 100, 150. 150. Окей, имам едни 20 паунда излишни, брачет. Така, ако ги искаш, трябва да изпееш малко нещо с мене. С мене, знам. И двамата сме прекрахнали, но това е една песен, която сме пеяли, когато сме били по-млади. Окей. Оркестър, ще помолим за назад-назад мама Калино, но по-отдолу, защото съм болна. Има ли друг микрофон, или? Микрофон има ли? Няма да се излагаме. Окей, ще се пробваме. Моля ви се, не ви се смейте. Бръчете, Thank you.
само се извинявам малко, ако може и от... И от... 078, ако може малко да се тръпне, да може да изеде една друга кола, само малко, ако обичате. 038 и от... И от 038. Кажи кой иска слушател. Клавира га. За моята българска. А ти как си? Недито. Недито дава 100 евро на мъженица и мъжеката. Българската ми е моята българска. Закъсняваме с времето, може ли да минеме по масите, ако обичаме? Ще ли бъде по-бързичко? Ма както да е, кажи. 100 евро от Нермини Хасан, да се живи и здрави, аз ще ги сложа в бутиката. Заповядайте. И 5 евро от Хасан за оркестъра, е така, да се живи и здравички. И минаваме вече по... от Сунай. Да е жив и здрав. Господ здрави да им да цитира. 100 евро. Бързичко е така влязоха. 100 евро, живи, здрави са. Поздравчи за Глоджо е така, обаче да видим по масти, че става къстичко. Хайде ми на първата масичка, като до вратата, която е булката с мене, кръстницата, мадоженеца. Значи, искаме да споменеме, че тук има малко от другия джаз, деца казва.
Той са брата на Гошо. Татарчето. Метин татарчето каза до 12 часа стоя тук, Гошото, докато не ми играе на стола. А, дойди. Виж какво, оркестъра си пазарен. Ама за тези пари може и да поиграй. Значи само на барабане, 20 евро един пак. 40 евро, 60 евро, 30 евро, 100. Тук имаме 100 евро. Дали го ще?
Георги Мишел. Сау ол. Ашкен Булган фирмасы 100 евро, 150 евро. 150 евро на българската фирма в Личина Малагене. За младоженците. Живи и здрави да са. Пак да заповядам на празници. Едно поздрав, че леко така от нашото си деца излязоха първите 50 евро. Още 50 ставаха. 100 евро! 100 евро от Алито. И оркестъра да си да не спира.
Аферен! Ари гадели с бурия, да! Те ще гадели!